24 часа след показния разстрел на Алексей Петров, новините на живо от мястото на стрелбата. Какви са водещите версии? Жената, ранена при убийството на Алексей Петров, вече е в съзнание, но още не е дала показания. Откакто е дошла вчера при нас, тя не е успяла и не може да говори с никого. Обвинение за певицата Белослава, след като беше засечена да шофира пияна на рождения си ден. Наживо от Лондон, има ли нови разкрития по шпионския скандал с тримата българи? На 17 август започват обедните новини на Нова. Здравейте, аз съм Невена Василева. 24 часа след показното убийство на Алексей Петров, официално все още няма водеща версия или заподозрени за стрелбата. Все още не е възможно и да бъде разпитана жената, която беше ранена при атентата срещу Петров. Тя е в съзнание, но е интубирана. Бивши служители на службите допускат всички възможни хипотези за това какво стои в основата на убийството и припомнят както връзките на Алексей Петров в подземния свят, така и политическите му амбиции и опитите да излезе на светло. Още новини сега от репортерите на Нова. Първо към Иван Кънчев от мястото на стрелбата. Здравейте, няма отговор на въпросите кой е физическият извършител, какви са неговите мотиви, има ли поръчители и какви са основните линии, по които работят разследващите. От Софийската градска прокуратура заявиха преди малко, че днес няма да дават изявления, иначе тук на място отново има засилено полицейско присъствие и дори бусове на жандармерията. Видяхме и цивилни коли, в които най-вероятно има следователи. Точното място на убийството е пешеходна пътека в местността Байкръстю. Мястото е отцепено с полицейски ленти. Абсолютно никой не се допуска все още да стигне до него. Иначе експертите започнаха да градят тезите си по отношение на това какви могат да бъдат мотивите на това престъпление. Нека да чуем. Бизнесът на Алексей Петров в сферата на киберсигурността е възможна причина за убийството му, смята доскорошният вътрешен министър от последния служебен кабинет Иван Демерджиев. Човек с изключително много информация, човек запознат с генезиса на много процеси, може би един такъв човек е неудобен. А бившият главен секретар на МВР Николай Радулов предупреди, изтичат критичните 24 часа от стрелбата, когато следите са най-горещи. Остават още 4 часа до 24-часовият период. Оттам нататък шанса да бъде заловен извършителят пада под 30%. И обясни, във времето Алексей Петров се опитвал да излезе на светло, но и да остане като мост между службите и подземния свят. След като напуснахме МВР, той искаше две неща искаше да обсъди с мене. Първото беше, питаше ме защо сме го включили в списъка с бандитите. Другият въпрос му беше следният. Аз имам страшни връзки в сенчести тъмния свят и мога да ви бъда много полезен. Да говори с министъра, да ме върнат на работа на секретен щат, аз му отказах. И докато разследващите все още търсят мотивите и стесняват кръга на възможните извършители, експертите коментират, че мястото дава добра възможност за укритие и изчакване. Виждате, все още са разпънати и полицейските ленти и периметърът е недостъпен. В часовете след стрелбата усилено се заговори за интересите на Алексей Петров в политиката, като се лансираха различни тези. Он беше и архитект и гарант на това, което се случи и доведе до съставяне на правителство. А Цветан Цветанов, който беше вътрешен министър по време на мегапроцеса Октопод, твърди, че е готвено назначаването на Петров в ДАНС през промени в законодателството. Той беше основният посредник и близостта му, която е много странна за мен, с бащата на Кирил Петков, и въздействието и посредничеството между съставянето на правителството и сближаването не на политическите партии Промяната и ГЕРБ, а лидерите на тези партии в лицето на Кирил Петков и Бойко Борисов. Аз лично много се съмнявам, че този атентат е следствие на някаква политическа активност, защото ако това е така, то би било страшно за България. По-скоро истината за това какво се е случило вчера трябва да търсиме в бизнес, в минало и в различни приятелски кръгове, връзки с страната и чужбина. Някой е бил много търпелив и изчакал е да поистине
ядът му от нещо, което се е случило преди години, защото отмъщението най-добре се яде студено, казват. А сега ни оставаме тук, за да разберем дали и кога ще започне повторният оглед и съответно до какви изводи ще стигнат разследващите от него. Информация на Иван Кънчев, благодаря ти. След твърденията за политически връзки потърсихме за коментар. Представители на Продължаваме промяната и ГЕРБ на този етап нямаме тяхната позиция. Критично, но вече без опасност за живота, такова е състоянието на жената, която беше ранена при убийството на Алексей Петров. Операциите са минали успешно, съобщиха от Пирогов на извънреден брифинг. Кога ранената ще може да бъде разпитана от службите? Въпрос сега към Ана Карадакова. Здравей, Ани. Добър ден. Това е въпрос, чийто отговор не могат да дадат дори лекарите от спешната болница Пирогов, които следят състоянието на жената. След като вчера разследващите се заеха с разпити на мъжете, охранявали Алексей Петров по време на разходката му в Витоша по време на убийството. Ключово за разследването е това и жената да даде показания. За момента обаче тя е контактна, но диша с помощта на кислороден апарат, което не дава възможност да даде такива показания. Не е ясно и кога състоянието и ще го позволява. И още нещо важно за самоличността и все още никой не е говорил официално, но по информация на Нова, жената е спортист и не за първи път е на поход с Алексей Петров в планината. Жената, която беше ранена при стрелбата срещу Алексей Петров, остава в тежко състояние и под охрана. Но след две успешни операции, животът ѝ е вън от опасност. В тежко състояние, интубирана е. Бихме казали, че вече този критичния момент е преминал, но състоянието и е тежко. При този тип рани може да имаме обгаряния, може да имаме отпадане тъкани. Сега в момента е твърде рано да говорим. Пострадалата вече е в съзнание, но все още е на апаратно дишане, което не позволява да се направи прогноза кога жената ще е в състояние да отговаря на въпросите на разследващите. Това не мога да ви кажа. Значи най-малкото, което е, за да бъде разпитана жената, трябва да бъде в съзнание и да бъде екстубирана. Откакто е дошла вчера при нас, тя не е успяла и не може да говори с никого. Директорът на Пирогов отказа да даде повече информация за самоличността на прострелената жена. Самоличност не мога да коментирам. Молбата ми към вас е да се обръщате по тези въпроси към следствието и към прокуратурата, поради това, че случай е криминален, води се разследване и нямам право да коментирам. Куршумът, който е засегнал предмишницата ѝ, не е пробил гръдния кош. Доктор Валентин Димитров не пожела да коментира дали травмите са причинени от един или няколко куршума. Основната информация от днешния извънреден брифинг тази сутрин. Живота на жената остава извън опасност. Тя обаче е под охрана. Дали състоянието ще се промени? Ние оставаме на място през целия ден. Ще следим и може да се информирате от новините или от сайта ни nova.bg. От Пирогов, Анна Карадакова, благодаря ти. Първа и последна официална информация от полицията и прокуратурата имаше вчера след обед, 3 часа след убийството. Малко след това стане ясно, че правителството е сформирало и оперативен щаб, който да работи по показното убийство. Кога можем да очакваме нови данни? Въпросът е към Запрян Запрянов. Добър ден! Близо 24 часа след показното убийство на бизнесмена и бившия барета Алексей Петров, информационна завеса около случая. На този етап от прокуратурата отказват да дадат повече подробности извън това, което вече ви разказахме. Все пак за Нова от Софийската градска прокуратура заявиха, че вече е образувано досъдебно производство под техния надзор, но за сега няма как да бъдат изнесени данни от разследването. Не дадоха и категоричен отговор на въпроса над колко и какви версии се работи. На практика до момента единствените коментари, които бяха направени от държавното обвинение и от МВР са от вчера, близо до мястото на покушението. Именно тогава стана ясно, че е сформиран оперативен щаб, който ще ръководи цялото разследване около случая. Отговорите на въпросите какво е оръжието на убийството, колко са били произведените изстрели и от каква дистанция, за да има време физическият извършител да избяга и да се укрие от органите на реда, продължаваме да търсим и през днешния ден. Информация на Запрян Запрянов, благодаря ти.
След серия репортажи в ефира на Нова, Софийската районна прокуратура се самосезира за организирани гонки и дрифтове в София. Последните дни ви показахме постове, разпространени в социалните мрежи, на които се вижда как шофьори на скъпи автомобили правят рискови маневри на жълтите павета. От районната прокуратура ще установяват лицата, управлявали луксозните автомобили. По случай образувана преписка и е възложена проверка на дирекция «Борба с организираната престъпност». Повдигнаха обвинение на певицата Белослава за шофиране след употребата на алкохол. Информацията беше потвърдена за Нова от прокуратурата. На 11 юли певицата беше засечена да кара с 1,25 промила алкохол, след като празнувала рождения си ден. Часове след инцидента в социалните мрежи тя официално се извини за поведението си. Тъй като ситуацията е отпреди да бъдат приети последните промени в закона, автомобилът на певицата няма да бъде отнет. Сега към шпионската афера стрима задържани българи, която се превърна в топ тема в Великобритания в последните дни. Специалните ни пратеници в Лондон Яна Николова и Мартин Ангелов включваме сега с последна информация. Добър ден от Лондон. Намираме се пред сградата, в която в продължение на 5 години са живяли Катрин Иванова и Бисер Джамбазов. Съседи описват двойката като мили и приятни хора, които често им носели сладкиши. По нищо не се различавали от всички останали, които живеят тук в северния лондонски район Харроу, докато снимките им не се появяват по страниците на британските медии. Както можете да видите, думата шпиони продължава да фигурира с кавички в британските вестници, защото само съдът може да каже дали това наистина е така. Това, което знаем със сигурност е, че тук на място в тази сграда са били извършени претърсвания. През февруари органите на реда са останали в района в продължение на близо 2 седмици. Вътре в апартамента им са били намерени редица лични карти, шофьорски книжки, фалшиви такива от близо 10 европейски държави. Това, което знаем и което казва британската преса в момента, че машините за печатане на тези фалшиви лични документи всъщност са намерени в Норфолк, в къщата за гости на крайбрежието, в която е живял третият задържан, Орлин Русев, който е сочен за шеф на тази група. Но нека да чуем какво ни казаха съседи на двойката тук в Харо. Какво са шпионите? Единственото нещо, което знам за тях е от филмите за Джеймс Бонд по телевизията. Но доколко сериозно е всичко това? Бих бил по-притеснен, ако бяха извършили масово убийство в дома си. Но тези двамата, те идваха често, мълчаливи хора, много типични клиенти. Поръчваха винаги едно и също нещо и си отиваха. Винаги идваха по домашно облекло, джапанки и шорти. Сядаха на една и съща маса и поръчваха 2 големи порции английска закуска с 4 филийки хляб. Не бяха особено общителни. Бързо се нахранваха и си отиваха. Не съм ги виждал отдавна. Сега разбирам защо. Занемарена къща е била използвана като квартира от обвинение за шпионаж Орлин Русев. Той е смятан за водач на групата, която е разследвана за шпиониране на обекти в полза на Русия. Още от ексклюзивното интервю на Благойци Целков с автора на разследването Даниел Де Симон от BBC сега в новините. Всички следи до момента водят до извода, че 45-годишният Орлин Русев, задържан и обвинен за шпионаж, е бил мозъкът на групата. Според журналиста на BBC, Даниел Де Симон, който освети случая, все още е рано да се направят категорични изводи. По информация на медията, Русев е имал бизнес контакти в Русия, преди да се премести във Великобритания през 2009 година. Господин Русев пристига в Обединеното кралство през 2009 година и е работил в продължение на 3 години в сферата на финансовите услуги. Според неговия онлайн профил, след това той е придобил компания, свързана с прехващането на комуникации и електронни сигнали. Това потвърждава британският търговски регистър. Орлин Русев е задържан в западнала крайбрежна къща за гости в Грейт Ярмут, Норфолк. Там полицаите откриват оборудване, използвано за изготвяне на фалшиви документи за самоличност, включително паспорти и шофьорски книжки. Това са паспорти, лични карти, шофьорски книжки за 9 различни държави, включително България и Обединеното кралство. Също Франция, Италия, Гърция, Словения, Чехия и някои други страни.
В Лондон, в жилището, където заедно живеели Бисер Джамбазов и Катрин Иванова, пък са открити прес-карти, паспорти, както и служебни дрехи на американските TV канали Discovery и National Geographic, посочва Times. Именно притежанието на фалшиви документи са част от обвинението пред съда, за което задържаните българи ще отговарят през септември. Обвинението срещу тези трима български граждани е, че са работили като шпиони, като оперативни работници за руската държава, за руските служби за сигурност и че са притежавали фалшиви документи за самоличност като част от тази работа. За новините на Нова, Благойти Целков. Повече от 60 души вероятно са загинали след като лодка с мигранти се преобърнала край бреговете на Кабо Верде в Атлантическия океан. Плавателният съд потегли от Сенегал на 10 юли с 101 души на борда. Спасени са 38 от тях. Оцелелите предимно сенегалски мигранти се намират на остров Сал в Кабо Верде и очакват връщането им в Сенегал. Атлантическият маршрут от крайбрежието на Западна Африка до Канарските острови, който обикновено се използва от африкански мигранти, е един от най-смъртоносните в света. Остри реакции след поредната руска атака по украински зърнени складове през нощта срещу сряда. Съединените щати осъдиха продължаващите руски удари и заявиха, че работят с партньорите си за намиране на алтернативни варианти за осигуряване на украинския износ на зърно. Миналата нощ въздушни удари нанесоха щети на складове в град Рени на река Дунав, откъдето минава жизнено важен маршрут за износ на храни. На Путин просто не му пука за световната продоволствена сигурност. Подобни действия на Кремъл се отразяват негативно на украинските фермери и на всички онези по света, които са най-уязвими от продоволствената несигурност. Жертвите на незапомнените пожари на хавайския остров Мауи продължава да се увеличават. Потвърдените загинали са вече 111, но е много вероятно да станат повече, тъй като издирвателните и спасителни дейности продължават. Джо Байден и първата дама Джил Байден ще посетят Хавай в понеделник, за да се запознаят отблизо с последиците от смъртоносните пожари, опустошили курортния град Лахайна. Междувременно властите отговориха на критиките, че не са задействани сирените по време на бедствието. Сирените се използват предимно при цунами и това е причината почти всички да се намират по крайбрежието. Хората са обучени да търсят по-високи места в случай, че се задейства сирена. Ако бяхме пуснали сирените онази нощ, се опасяваме, че хората щяха да отидат към планинския склон и така щяха да попаднат в огъня. Хаос в ранните часове на днешния ден на летището във Франкфурт. Наводнение заради обилни валежи доведоха до отмяна и закъснение на десетки полети. В зоната за заминаващи се извиха дълги опашки от пътници, които се оказаха блокирани на най-натовареното летище в Германия. Метеорологичната служба издаде предупреждение за тежки условия в няколко провинции, след като снощи на места бяха регистрирани до 60 литра валежи на квадратен метър. Британският музей уволни свой служител заради липсващи и повредени експонати. Полицията проверява дали може да се говори за кражба. Някои от липсващите предмети са от 15 век. Те включват изделия от злато, бижута, скъпоценни и полускъпоценни камъни. Повечето от тях не са били изложени в залите, а са били съхранявани в склад. Такива са новините до този час. Следва спорт с Валерия Видева. Желая ви приятен ден. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.